преди да отидем на плаж, ще отидем до фабриката за зехтин. След това, ако е останал време, ще отидем до един много красив манастир. Днес съм станал в 5 сутринта, да мога да обработя третата част от сватбата. Както вече казах и в предишния клип, ако гледате този клип, те вече са излезнали, така че отидете ги вижте, ако не сте. Дори сега направих една бърза дрямка от половин час, да мога да свежна. Готова ли сте за пътешествия до фабрики, за плаж, за манастири? Да. Ао, колко сте ентусиазирана? Добре. Жената е много енергизирана и ентусиазирана, както виждате. Но това беше най-така енергичното да, което съм чувал в целия си живот. Да. По-добре беше. Дойдохме в много хубаво китно гръцко градче. Може и се отседе. Много е хубаво, наистина. Има някакви скали. Всъщност с жената се бяхме объркали, мислихме, че утре трябва да си ходим, а ние имаме още един ден. И след това, както ви казах, ще дойде един специален човек и ще останем с него още 2 дни. Красиво е, наистина е много красиво. Объркахме входа, това е за магазина, а ние искаме да посетим музея. Усещам обаче, че се превръщам в типичен такъв възрастен мъж. Ходя с кръстосани ръце отзаде. Е, жената ми се смее. Ходя с кръстосани ръце отзаде. Обикаляме музеи вместо да ходим на някакви партита. Между другото, аз не изгарям от желание да ходим на каквито и да е партита. Мисля, предпочитам да ходим на такива музеи като вчера, да разгледаме нещо ново. Бях влезнал преди няколко месеца в една вълна, все по партита, все такова. Те ми се ходеше да избухвам. Сега предпочитам да... Разглеждам ето такива готини неща. Това тук тези неща са от 1912 или 14-та бяха? Пиши някъде. И 4. А, и 15-та. 1915 година. Започва да се върти и там се смиват да. Самите А това дърво за какво е? Сигурно да си почиват от тежката работа. А, виж, е там. Ма това сигурно е новата фабрика. А тук е старата. А не, това беше старо, защото това пише, че е от 1915 година. Оле, е. Мирише супер яко на маслини. През 1966 година са прекарали ток тук и тогава тая фабрика е работила. Много, много готино. Как се казва семейството? Тирелис. Това нещо може да побере 600 кг. Тези дискове имат ролята на филтри и традиционно са направени от кокосови фибри, толкова вече от синтетични фибри. Много впечатляваща е тая фабрика за 1966 година. Готино е. Както вчера, между другото, така ми беше много чудно. Те неща са създавали 600 години преди новата ера. Сигурно след 2000 години ще ме супер интересно на хората ние какво сме създавали. По наше време какво е било. Ако се запазят тези неща, да? Ако не стане някой апокалипсис, че сме станали много лошави хората. Его къде е седял шефа? Тук е с телефончето. Дрън, дрън. Ало, кой е? Аз съм. А, сега като казах аз съм, искам да ви разкажа един вид. Един наркоман пред огледалото и вика, и тук съм аз, и там съм аз. По едно време се чука на вратата. Наркомана пита, кой е? Аз съм. И наркомана, и там съм аз. Много тъп вице. Що така не ми се отдава да разказвам вицове, бе? Мислих си, че съм добър в разказването на шегички. Не ставам за комедиант. Ехе, гей, каква хузгварна. Мале. Ей, това също е много впечатляващо. Много запазена. Знаете, че искам да си купувам мотор и съм се спрял на мотора на Баджи, Yamaha TTR. И тук по Гърция са много запазени. В България повечето са направо убити от каране в горите. И не знам как ще стане. Като изкарам книжка, сигурно ще дойда до Гърция да взема. Ако не излезе някой хубав в България, де. Сега ще ми пуснем едно 5-минутно видео за старата и за новата фабрика, която и сега видяхме. Семейство Сотерели започна производството на зехтин от 1900, че почервява и се набръчва естествено на дървото. Тазус, периодът на бърнето на маслини продължава от октомври до януари. Беше много интересно 6-минутно филмче и е много интересно как не си даваме сметка за някои неща, които всеки ден консумираме. Как се създава, колко труд е това, какви машини се използват, малко приемаме нещата за даденост, ама в такъв свят живеем сега, няма как. Семейство Сотерели от 1915 година създават зехтин. Минали са през 3 фабрики, значи създават първата през 1915, която видяхте, след това 1966 и през 2007, нали беше 2008 създават, която е новата фабрика, нови машини с всичко. Много, много интересно. А пък, как звучи, нали, отиваме във фабрика или музей за маслини, за зехтин. Малко тъпечко звучи, обаче интересно е. Абсолютно всеки отпаден продукт те го използват за нещо. Биотор, храна за животни. Дори листата. Да. Дори листата на маслините.
Охраняват компости и правят биотор. Мисля, това е едно кръгово производство. Много, много добре. В смисъл да, няма нещо, което да изхвърлят и не се използват никакви химикали за създаването на зехтина. Между другото, за първи път срещам българи в Гърция. Аз не че съм ходил много, просто знаете, че си тача нашето Черноморие повече. И мислех да не го казвам в клип, обаче искам да го кажа, защото много ми тежи. Виждам голяма разлика в българите, които са дошли в Гърция. Ама не с хубаво, с лошо. Всички българи, които са дошли в Гърция, сякаш се бият в гърдите. Аз съм тук в Гърция на море, вишва мене. Надменни, супер надменни с всички, смисъл не знам какво толкова. Гърция ни е точно до газа на 100 км, ще кажеш, че са отишли на Малдивите на море. Пак и на Малдивите да са отишли, голяма работа. Надменните хора много така ме чувъркаме отвътре да ви кажа. Те просто няма смисъл. Бъди си на море, наслаждавай се, няма смисъл да си надменен. Бъди си нормален човек, как му се вика. Дори аз като чуя българска реч, много се радвам. Обаче виждам, че другите българи като чуят, че ние си говорим на български, направо се обръщат наобратно, гледат на другата страна, не може да ги поздрави човек. Аз знам, че ще ми се разсърдят някои хора, ама съжалявам. Трябваше много мъчувъркаше отвътре. Имаме ли време за манастира? Ама това до Смолян манастир ли ще ходим ли? Пак пускам шегички. Пак не ми се получиха мамка му. Продължаваш да скачане. Това Боряна ми го каза, защото се видях с един много известен актьор в България. Мега, мега много известен. Вие го познавате, но не мога да му кажа името в този клип. И му казах, може да ти разкажа един виц. Той така ентусиазирано каза, давай. Разказах му вица. Той само ме погледна, не се разсмя. Потупа му по рамото и каза, моето момче, продължавай с скачането. Ааа, много гадно ми стана, бе. Ще се науча да разказвам вицове. Браво, много хубаво танцуваш. Докато карахме, видяхме много хубава гледка. Много е красиво тук. Много е хубаво. Много по-тихичко и спокойно. Тук, между другото, точно отдолу, мисля, че има място за скачане, обаче няма място за излизане. Доколкото видях, от другата страна на пътя беше много високо. Това е проблема на повечето места по морето. Качаш и после трябва да плуваш 3 км да излезнеш. Я да видим колко е високо тук. Е, не. Тук не става за скачане. Може би е там. Чакайте да не се подхода, значи ще стана на... Ще стана на Маргаритка. Оп, за да ме хваща шубето. Я да видим тук. Че гадно така да седиш на високо. Не е много приятно. Става, обаче някъде се върнеш. Вау! Чак сега забелязах тук. Тук се вижда по-готино. А пък това там, не знам дали се види на камерата, изглежда се едно е вулкан и изригна. Едно да не изригват вулкани никъде по света. Всъщност дори не знам дали в Гърция има вулкан. Просто казвам, че прилича това на вулкан, не че е. То се вижда дори скалите отгоре. Сега сме обаче в тая местност, където са били пожарите и се личи как всичко е изгоряло. Просто са останали само скалите, камъните и е започнало, изглежда, че е започнало наново да расте всичко, обаче трябва да минат доста години. Не е лошо този манастир, обаче вътре не е позволено снимането. Затова само дойдох на тая гледка да ви покажа. Прекрасиво е. Наистина много, много готино. Харесва ли ти манастира? Да. Не е лошо. Честно казано, повече ми харесва гледката. Аз не съм чак толкова много по тези манастири и църкви. Повече съм по духовното, отколкото по религиозното, ама ако гледате клиповете, знаете. Не, на хубаво място е направено. Самата архитектура на манастира много ми харесва. Това манастир имаше прекалено много хора. Всички се бутат, натискат се. Те да са първи. Е, баси ужаса. Не знам защо по такива места, като видя толкова много хора и ми напомня на това, че има супер лоши хора, които не мислят доброто на никой, завиждат, гледат да откраднат нещо и така нататък. По празниците по Великден отива запали една свеж в църквата, натиска се между хората да е първи, за да може Бог да му прости. Това е толкова банално. Трябва да сме добри хора постоянно. Не е задължително да се ходи в църква и да се пали свещ. Най-важното в живота е да си добър човек и да си живееш живота така, както искаш, да не слушаш никой. Нито за вярвания, нито за нищо. Просто сам самия човек знае кое е най-добре за него. Слушайте се повече в себе си. Не се слушайте много в такива ютубъри като мене, тиктокъри, инфлуенсъри. Вие сами по себе си всичките сте уникални. Знаете най-добре и знаете най-добре кое е най-доброто нещо за вас. Стана вече 1:30, дойдохме се на нашото ресторанче да хапнем. Искахме да отидем на друг плаж, ама той е толкова много ни харесва, че просто. Как да отидем на друг плаж?
супер приятно е, много спокойно, всичко е абсолютно супер тук. Отново сме на калмарки и едно хубаво хлебче, много хубаво. Ето ги калмарките. Мисля, че това са най-хубавите калмари, където сме яли в Гърция. Освен, нали, в Кавала, но тея. Жената, която държи този ресторант, ни каза, че са пресни, че това са всъщност същите калмари, които си готвят и в тях. И това е семейен бизнес и затова е хубава храната. Федра се казва ресторант, ако идете на Golden Beach и ви се еде хубава храна, тук е мястото. Това не е платена реклама, просто като има нещо хубаво, трябва да се промотира. И също като дойдете и като видите всички колко са усмихнати, става много приятно. След 4 часа обработка на плажа съм готов с третата част. Тя отивам да поплувам. Днес съм си взял плавниците и очилата, отивам малко по-навътре в морето да разгледам кое има по дъното. Да реша видя нещо интересно и ви вземам с мен. Спускам се към дълбините, отивам да търся Атлантида къде е. Че не е лошо да влезнеш във водата. Ще дори мисля да отида по-навътре, защото иначе е много плитко. Шамандурите е мега плитко. И днес морето е спокойно, така че се надявам да няма никакви мъртви течения. Като цяло в Бяло море не съм чувал за мъртво течение, може и да има. По принцип на наше Черноморие. На Черно море има много. Много внимавайте с това, много е опасно. Готови сме, потапям се. Глътнах водата. Мале, морето е кристално. Надявам се на камерата се вижда толкова добре, колкото аз виждам. Бати, няма абсолютно нищо интересно. А пък съм много навътре вече. Тук вече почва става доста дълбоко. Его е, плажа къде е. Моля ви за всички, които гледате, недейте да предприемате никакви рискови неща. Недейте да влизате толкова навътре в морето. До колене е перфектно. Дори до колене може да пикаете. Обаче никак с моите клипове не давам добър пример. Само искам да кажа, че в Черно море въобще не се позволявам да слизам толкова навътре. Най-много до гърди и това е тук в Бяло море, както вече казах. Доста е по-спокойно морето, също така съм и с плавници. Ако съм без плавници, също няма да влезем толкова навътре тук. Мале, много лошо ми става от морето, не знам дали съм само аз. Тея вълни направо ми разказват играта. Направо ми се драйфа, ще върна калмарите. Идох до скалите да скоча още веднъж. Надявам се този път да не си на годината ралеш отново. Ето ги, вълнението е по-малко, което значи, че ще мога да скоча от отгоре. Мале, колко лошо ми стана от това море, просто не е истина. Както малашка направо ми се разказва играта. Сега се поразходим малко с женичките тук по плажа. Между другото, много е смешно как абсолютно всички слизаме в морето да пикаем. Ще се правим, че все едно не пикаем. А пък то си личи. Ужас. Малко без загрявка ще се пробвам да направя някакви гейнерчета. Да видим дали ще станат. Станаха поне две. Без загрявка била. Стана доста по-добре, малко по-скриви. Ама, добре го усети. Без загрявка е супер. Приключих с спортните дейности. Решихме и тук да вечеряме на това ресторанче. Познайте какво вече. Щупих се да ям калмари. И сега едно десертче. Баклава с сладолед. И женичката и тя. Браво, хапвай. И октопод, да. Хубав беше и октопода. Между другото, очаквах с толкова много храна, защото щупих да ям. И сладко, и палачинки, и лафали. Всичко ядох по много и съм доста добре. Смисъл, може би ще ми трябва седмица и половина режим да влезе на обратно във форма. Много съм щастлив съм за това нещо, защото принцип много се вайкам, като почна да ям така за килограмите и за всичко, но този път се отпуснах и се насладих на момента и си хапвах. Пък женичката, тя женичката си хапва абсолютно винаги. Браво! I want to tell you that your restaurant is amazing. We come to this beach, Golden Beach, because of your restaurant. Thank so you. Delicious. Thank you very much. For nice to see you, to meet you. It's our pleasure to have customers like you. Thank you so much. For how long have you been doing this business? 70 years for sure. 70? 70. 70 years. 70 years? Yeah, for my grandfather, my grandmother.
Whoa, I thought 17, but 17. No, 17. Whoa, this is nice. We are the third generation now. Mm-hmm. It's a family business, you told yes. me. So I wish you a lot of luck and to keep doing what you're doing. Thank you very much. Добрахме се вече до Рижината за спа. Ако ви е харесал този клип, може да видите и този тук.